точно на Игнажден си имам най-готиния полазник. Целуната от Бога с толкова много талант. Цвет на усмихната, супер готин полазник. Софи Маринова, здравей, добре дошла. Гала, добре заварила. Много обичам да идвам при теб вече. Така виждам коледните украси. Виждаш коледното колко ви настроение, целият екип, като имам време си, ви гледам сутрин и много ви обичам. И супер, ние много те обичаме, Софче. И ми е много хубаво, че точно на Игнажден знаеш колко е важно първият ти гост в къщата. А ти си човек с добро сърце. Майка винаги вика и нея да полазва на този ден, така че след тебе ще отидем и там. Вика, ти си хубаво, като ме полазваш, вика. Точно така и на нас ще ни е върви. Сега дай, Боже, толкова хубави неща ти се случват тук в края на годината, много че искам хубави да ми разкажеш. Много. Страхотен концерт. Ние показвахме, говорихме, снимахме, ма все пак разкажи малко за Арена Армеец. За 25 годишнината ми в зала Армеец. С Кокубен бяхме гости, ни бяха Теодоси Спасов, Преслава, Константин, Остата. Въобще толкова хубаво беше. Този концерт беше величествен. Толкова много хора, Софче. Да, беше препълнато. Така, моите организатори, Благо, който така се постара, защото правехме срещички с него и той предложи, дай да ти правим 25 годишнината, О, това беше за мен голямо щастие. Кой искаш да ти свира? Викаме, аз искам Кокубента, ама те се, са заети. Викам, и Слави е малко така ревнувач. Викам, не си дава оркестъра. Обаче той е, кайде, ще поговорим с тях, И не зае, че го направихме. Пък с Евгений, да не ти казвам колко поработихме за песните, подбирахме. Благодарим му за което. Въобще на целия бен, те са професионалисти. Няма какво да ги хвала. Вие си ги знаете, че са професионалисти, много добри музиканти. Страхотен празник. Величествен. Много хубав. И си получил един много хубав подарък. Ти сигурно много подаръци си получила и поздравления, но кажи за този, който много те е развълнувал. Не мога да не кажа. Знаете колко много обичам Лили Иванова. И тя ми изпрати букет. Така, което с така много хубаво пожелание. Софи, успехи, много така да си изкараш страхотно. Бели цветя бяха. Да. Много се зарадвах. И това ми го направи преди така 3-4 часа преди концерт. Така ми дигна духа, даде ми сила. Стана ми приятно. Разбира се, че е така. Винаги си казвала прекрасни думи за нея и тя заслужава, но и тя много те харесва. Емблемата на България, по такъв начин. След това обаче си имала и друг концерт във Варна. Коледен концерт. Да, сега пък на 10 декември, къде бях? В Варна. Коледен концерт го кръстих, Много хубаво, защото започнах с така една коледна моя песен. Тя е стара така на колко? 15 години. Коя бе, Софче? Спуска се нощта, бавно на цвета, пламъче на свещ, изгря в хиляди ръце. И в тази свята нощ, в хиляди добри очи, тихо свети звездното небе. Ей, и така нататък. И започнах с тази песен моя. Беше, тук 25 годишнината беше много величествена, много изненади. Но пък във Варна пък беше така много емоционално. Защо? Защото по средата имаше маси. И можеше хората да си, имаше си като кетеринг, така да си пиват, да си хапват, си купуваха. Беше пак пълна залата, много хубаво. Беше и световното, викам, мале, няма да има хора. Тупа са напълни залата. Супер. Кога при теб няма така, да има хора? И много приятно беше. Пак наистина, там пък бях с оркестъра Азис Груп. Там беше пък по друг начин подредбата на песните. Да, даже хората така ставаха, танцуваха си. Много хубаво мина. И нещо, Софче, което аз ти признавам, че много се зарадвах, но не разбрах. Ти ми разкажи, получи в Дубай една награда. Беше в Дубай и то международна. Гала, да ти се похвала. Ухвали се, значи трябва да се похвалиш. Аз за рождения си ден така от няколко години, не знам, ама обичам сама да се празнувам. Как викат, имам си пари, харча си, нагаждам си. Правилно. Така че викам, тази година ще хода, викам, в Дубай. Да си празнувам рождения ден сама, със самолечето, так, отивам си, имам си приятелка. Тя е така шефка на туристическа агенция. Да. Мелани, много те обичам. И тя си ма посреща, ние се познаваме от 10 години с нея. И всеки като хода в Дубай, тя си ма посреща, организации.
посрещаме тя много. Ето, да, ето това е Мелани, да. Брат и Дани. Поздрави! И тук сега това е като списание, което ще отразява тази награда. Да. И нали аз кацам и Мелани, вика Софче, тук, нали, знаеш, вика, че си имаме посланници от България. Нали, имаме много така, понеже разбраха, че ще идваш, да. Тук и ще си празнуваш тук рождения ден. Искат да ти, нали, връчат награда за международна певица на 22-ра пази. Кама, така гадаличка и тъна, имам рожден ден, викам така да има подаръци. Та, така че отидахме на този ден. Да. Както се казва, хайлайфа, бяха там шейхове, принцеси, манакенки. Гала много лъскаво, много хубава. Ема и ти си много хубава, виж. Е, викам, как няма да излагам тук България, ще се появя. И аз викам, получавам награда. И въобще много хубаво беше. Даже така и имаше и наши така модни дизайнери. Те са брат и сестра от Русе, много хубави рокли правят. Така че ми дадаха тази награда. То те първа сега ще се разраства, само ми звънат, ще хода в Дубай, концерти ще права. Браво, нали, не ви заменям за нищо на света България, нали, аз се обичам тук, камъка си тежа на място. Ама нека се чуеш. Но защо да не опитам, нали, така да обикалям света, нали, това е мечта. Направи на всеки изпълнител. Пък аз Дубай много ми харесва. Така е моето харесва арабско. Харесва ти, като каза рождение ден. Да, лъскаво. Харесвам такива неща. Точно, да. Знам, знам, бе, Софче. Та, така, че те първа ще излиза и в някакви списания сега Golden Wings, Златни криле, по TV Fashion канала ще го дават въобще. Въобще така се получават май много хубави неща. Чудесно. А кажи ми там на рождения ден точно си била, как го празнува ли нещо? Организирах ли ти нещо? Да, организира Мелани. Аз, нали, не знам, нали, това за наградата си отделно. Ето даже, вие имате и клипче. Ето това е от момчето и момичето, брат и сестра, където са дизайнери. Да. И те пък на същия ден, на 5 декември, кацнаха и ние с Мелани си седим в най-скъпия, така мога да кажа, ресторант срещу Бурж Халифа. Така си седим, хапваме си и тя направила изненада. Те влизат с някакви цветя много красиви, направени в сърце, червени рози. Въобще много красиво. Като казах червени рози, така пък аз на 4 декември беше пък големия концерт на Лили Иванова, нали, в зала Райнс. Да. И аз пък изпратих, нали, се реванширах и аз с букет червени рози. Да, букет, направено в червени. Да. Нали, добре, значи хубаво, на хубави места отиде, заведохате, много... празнувахте хубаво. Празнувам. Браво, Софче. Ма така трябва, рожден ден имаш. Толкова и както казваш, работиш толкова много, изкарала и си парите, трябва да празнуваш. Познавайки те, Дубай предлага толкова красиви, лъскави неща. Но... няма как да не си направила сериозен шопинг. Така да, аз почти всеки ден си излизахме с Мелани на шопинг. Успях и на Лоренцо така да направя подаръци. Лоренцо, ти... той сега трябваше той да ме докара при тебе сутринта рано. А трябваше да спеш. Айде, отивай си сама. Викам, айде, спи, къй си. Уи. Да. И, така че сама си донех при тебе. И на него му купиха така хубав часовник. Направо златен хубав часовник си ми купила. Да, много хубави. Той веднага си го снима. Да, аз много обичам. Да. И той е лъскав. Обичаш да правиш подаръци? Да, обичам. Да. Хората, които си ги обичам, си ги глеза, правим подаръци. Ама и... браво. Ама и те те глезят, предполагам. Моето семейство, въобще детето ми е пълна със. А Гринго не го видях тук. Той не е направил някакъв хубав подарък, защото изглеждаш прекрасно. Има си причина да си толкова хубаво. Не виждаш ли, че го няма никъде? Въобще ние от колко 6-7 месеца не сме заедно. Той си е по Берлин, си живее и така. Защо? И аз обичи на 25 годишната в зала Армец го няма. На концерта тук в... Така, така сме решили. Как викат, и за него има, и за мене има. Всеки по пътя си. Ама ти съфтиш, да ти кажа, не знам дали ти липсва. Не като да няма, нали, аз като на Кати песента имам си гадже, гадже, гадже. О, колко хубаво! Гадже. Няма как без любов, така ти блестат очите. Добре ли усещаш? Добре ли си? Добре ли се чувстваш с тогава? Да, чувствам се добре. Не мога да кажа, че е нещо... А не сме на 20 да фърчим. Но
ми е добре, приятно ми е, браво. Чувствам се красива, чувствам се щастлива, чувствам се усмихната. Браво, Басов, че заслужаваш, заслужаваш да ти се случват най-хубавите неща. Дай Боже неща. Всеки му, да. Дай Боже дай всеки му, наистина. Нещо. Ще ми кажеш ли нещо? От твоите среди ли е човека или не? Или нещо ще разкажеш? Ами, ли, знаеш, аз като дойде момента, така ще ви го покажа като гръм от ясно небе, но за сега нека да си е моето, така да си... Добре. Няма да кажа нищо, защото ще се сещате така. Добре. Аха, ще се сетим. Добре, аз почвам да гадая вече. Да. Добре, няма да казваш. Тогава... Да, да, да. Дай Боже да ти случват най-хубавите неща. От сърце ти го пожелавам. Тогава те връщам малко за истории, подаръци. Добре. Като казахме за Лоренцо подаръците, се сещам за нещо, което съм чувала много смешна история. За тя е със щатите за... сега съм му купила златен часовник, но и Полилей си му купувала. За Полилей. Кажи я, да, история, моля. Бяхме с устата в Америка, обикаляме ние така концерти, участия, заведения. И как ма базика и до днеска устата, вика, Совка, я вкарайте в железариен магазин, пирони ще си купим. Просто не мога да ни трябва. Да, да не мога да не излезне с някаква покупка. И влизаме ние в някакъв музикален магазин, търмбуки, китари, микрофони, това, но и аз гледам някакъв Полилей. Красив. Тогава, да, красив. И към тогава нямаше такива камъчета, такива сваровски. И аз обичам такива Полилей, Совче. И той е много красив. И викам, я питай тук на английски това Полилей, дали се продават. Ма как ще се продават? Това е музикален магазин. Викам, аре, питай ме, питай, кажи, ще платим. И той сега там на английски, нещо говори. И че казва, да, продава се, продава. Викам, о, супер. Совке, как ще го занесеш това по тия куфари? А той летим... от големите тези да. С... Вика, ние летиме всеки ден от, нали, от щат на щат, това онлайн до България, докато стигнем, то ще стане на сол. На сол, точно така. Викам, аз ще си го уви, аз съм си, имам си опит, викам, в харти, в такова, ма то си да. Вах, пре, и да ти кажа, пристигна цял. Лоренцо се радва, какво хубаво ми, беше. Хубаво, да? Пазиш ли го сега, има ли го това? Да ти кажа, да, имаме го, обаче при майка си го занесах, защото, нали, аз постоянно се, знаеш, че да, ма няма да, се да. Насам, натам и така. И при на мама принца ти за, да, си му купуваш точно, на него да. Много и златно колело си му купувала от щатите, да. И това знам. Папа го чакахме един месец. Това златно колело е много интересно. Той е много тежко, много масивно, много красиво. И викам, какво ще изненадвам детето? Ма той на колко да е бил детето? На 5-6 годинки да е бил. Май беше първо. Да, мъничек. Да. И викам, ще му купувам това златно колело. Пак даже с устата така държах му връзка, как аха, да го получаме, да, да. Как да... някакви такива. И пристигна колелото и Лоренцо така е добър и до днеска така умее да кара и колелета и да плува въобще е скукливо, да, момче, игриво. Знаеш, разбира се, че пак ще кажем, ти работиш много, изкарваш си парите, естествено, че правиш подаръци на хората, които обичаш, да, и на себе си, но като дете не си била така, не си била задоволявана много, не си имала много неща. Да, честно да ти кажа, нали, така... Имах, аз учех, нали, в Брусен. Примерно майка ни изпращаше неделя, да, нали, в, на училище и петък пък се прибирахме. Да, да ни скъпе, нали, да ни подготви пак така. За през седмицата. И, нали, аз си спомням, че никога нямах стотинки да си купа баничка. И моята братовчетка така, нали, си хапва едно вкусно. Тя се си имаше парички и си купуваше. Вика, айде, рапни си, аз си рапвам. И тя ми даваше, иначе. Нали, аз си хапвах и аз с не. Ма и аз пък, когато имах... Аз пък много ходех, защото в сряда имахме кино. И аз никога, нали, нямам и пари за билече. И аз похода при бабите, дядовците, обръщам градината, па нещо им чисто. Те ти дадат стотинки. Обаче те пък ми дават или куш, или ябълки. Много рядко някой даде стотинки, разбираш ли? Ама винаги успявах да събера за кино. А като по-маничка си мечтала за кукла и никога не си имала кукла. Кукла и до днеска, като че ли не можах да имам, а пък затова пък на племеннички и да купувам кукли. Мисъл, че виж сега, бе, ти си нашия полазник и сега... Ти си правих кукли от парцали. Чудесно. Но като кажеш и до днес не можах да имам, ние сме ти купили един подарък. Знам, че сигурно е малко късно, но все пак да сбъднем тая детска мале мечта. Гала, виж какво сме ти избрали. Мале кукла са ми купили. То виж мале, каква? Ми... Ела Фицджералд, ти избрахме Совче, защото мисля, мале, че велика, великият джаз глас на 20 век и решихме, че... Хем много благодаря, мечта от детството, хем нещо. Много, много хубаво.
Е, сега вече си имам кукла. Имаш си кукла. Разбира се, аз не страдам от тея предразсъдъци, че подарък не се подарява. Знам, че имаш близки деца. Ако искаш, можеш да го подариш с удоволствие на някой. Не, няма да си подаря. За мене си. Да. И виж тук с микрофона и въобще Така е. Много благодаря да сте ми живи и здрави. Пожелавам ти на теб да направят кукла за малките момиченца, защото има кукла Ела Фиджералд, сега една кукла Софи за малките пеещи момиченца. Но още една история си оставих, която много ми стана и мъчно и мило за едни черни лачени обувки, които и до ден днешен помниш. Но тя е много такава история за майчината любов. Да, за майката. И сега, татко, нали, сега, като идва е такива празници, примерно като идва 8 март или пък, нали, водеше майка на банкети и ще ходи майка да си купува подаръци и майка пробва обувките, обаче гледам се по-малки, гледам, нали, па татко я базика, вика, Маро, като те гледам, вика, май пак на совка, вика, ги купуваш, нали. И това, вика, много ми е мило. До днеска се го разказвам на майка, нали, викам, помна как, викам си закупувам. Пияни лачни обувки, но те много сладки, много хубави. До днеска са ми пред очите. Да. И тя вика, ми вика, защото вика, ти тема ни растеш. Вика, гледай, вика, се за тебе да има. Мичен стурна мама. Да. И вика, гледай, да. Се за тебе да има. Добре, сега ще отидеш до тяка по празниците. Как ще бъдеш, Софче? По празниците хода, съчетавам, както се казва, полезното с приятното. Но година сигурно ще пееш, да, ми е ясно. Си, да, и... И на, но на бъдни Коледа, вечер няма ли да отидеш? На бъдни вечер съм си вкъщи на 24-ти, нали? Всяка година съм си със семейството. Трапезата слагате ли постна трапеза или някои от братята? Постна слагаме и след 12 мъжете. Брат ми изкарва скарата навънка и се започват едни мръвки. Не може бе, ние българите не може бе без месце. О, Софче, чудна си мила. Аз ти пожелавам, понеже няма се видим до нова година, да имаш една вълшебна следваща година. Дай Боже, на вас. Да надмине всичките ти очаквания, ти пожелавам от сърце. Да сте ми живи, здрави, весели празници на всички, весела Коледа. Празнувайте с хората, които много обичате. Точно така. И такава любов ти пожелавам, че този път теб да те носят на ръце и да те обожават. Стига ти си ги носил на ръце. Чулта, Господи. Да. Дай Боже. Благодаря ти за това гостуване, Софче. Благодаря. Продължаваме след рекламата. Imagine you remember.